Здравейте отново, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Връщаме се в зал Владислав на комплекс Черноморе в морската ни столица, откъдето ще проследим и второто полувреме на отложения двобой от петия кръг на Националната лига по футзал между отборите на Варна Сити и Черноморе Мания. След първото полувреме, 20 минути игра, 1-0 за маняците, след гола на Марко Костич, буквално последните секунди на първата част. Една града имаше и в актива на Черноморе Мания. Ето го и първия сирийски сигнал. Съди на тази среща са Илян Илиев и Стоян Димитров. Делегат на зона на съвет на Българския футболен съюз е Иванин Веселинов. Ето и тези, които започват за Варна Сити на вратата с номер 1 Илян Илиев. Капитана Десислав Димитров с номер 10. С номер 15 Петър Петров. И с номер 16 Валентин Василев. Тук трябва да уточня, че буквално в последната секунда преди началото на двобоя се е присъединил номер 4 Диан Стоянов. Така че уточнихме кой е играч с номер 4. Черноморе Мания на вратата с номер 20 Добромир Господинов. Останалите с номер 10 Петър Радев. С номер 9 Станислав Джамбазов. Номер 5 Георги Танев. И четвъртия в тези стартове, които започват. Сега ще уточним. Мисля, че е Драгомир Младянов. Точно така. Предпазливо, както каза и колегата Симеон Христов, който го очаквам тук до мен на коментаторския пулт. Първо полувреме. Следим, разбира се, за вас и какво става в София, където след 20 минути игра току-що там започва и второто полувреме между УНСС и Черноморе Варна. Моряците ворят с 1-0 с гол също в последната минута на това първо полувреме. Ето и останалите, които са на резервните скамейки за Димитър Кръстев. Това са с номер 9 Айдън Ариф, 2 Цветомир Димитров, 14 Златин Жеков, 12 резервния вратар Тодор Тодоров, 3 Пламен Василев, 11 Галин Стратиев и въпросния Диан Стоянов с номер 4. Сръбският специалист и наставник на Черноморе Мания Милош Тодорович ще може да разчита още на втория вратар Станислав Иванов с номер 21. Разбира се, голмайстора Марко Костич с номер 8. 12 Георги Кера Георгиев, който не се е появил от началото на терена и мисля, че не загрява и няма и да го видим. Явно има някакъв здравословен проблем. 14 номер е Дорислав Трончев. 17 капитана Пламен Стойков и номер 4 украинеца Дима Желчук. Сега едно грубо нарушение на Джамбазов. Той вече има жълт картон. Трябва да внимава Станислав Джамбазов. Ако при още една такава проява може и да пропусне остатъка от двобоя. Отново Милош Тодорович, така персонално към него е отправена тази забележка. Петър Петров сега да им реши, че стреля. Не. Предпочете да подава към Николай Иванов, който така е заел позиция по дясното крило. Има много силен ляв крак. Възможност за контра на Черноморе Мания. Радев се понася по лявото крило, но бе застигнат от капитана Десислав Димитров, който не е съгласен с решението сега на рефера Стоян Димитров. Отново прострелено центриране на Радев, но не се усети Георги Танев да подложи крак. Бе оставен непокрит и добра възможност за Черноморе Мания, която бе пропиляна. Ето виждам, че сега се завръща Симеон Христов, който така е една, разбрах, че за коледния банкет на плажния футбол огромна 4-етажна торта. Така, успя ли да я вземеш? Да, успяхме да... Доставката беше много така експедитивна. Тортата наистина уникална. За хората, които искат да видят това страхотно изделие на един от нашите спонсори, знам, че не мога да казвам имена, но в социалните мрежи следващите няколко дни предполагам, че ще има достатъчен наброй снимки, да видите за каква красота става въпрос. Така, да ви е сладко, както се казва. Надявам се следващия път и ние да опитаме. Очакваме от Симеон Христов новини от София. Предполагам, че сега след малко ще ни информира. След тази атака чакаме резервната топка, която другата отиде зад предпазната мрежа. Възможно сега за шут. Хубаво изпълнение на капитана Димитров. Добре намери топката. Премина доста опасно
покрай сдобката. Няма промяна на другата среща. УНСС срещу Черно море 0-1. Тук е момента да му задам на колегата Христов един не толкова традиционен въпрос. Какво очаква във второто полувреме? Очаквам да изиграят още 20 чисти игрови минути двата състава и има вероятност, ако резултатът е в ущърп на един от двата отбора, да видим смяна на вратаря с полеви състезател. Чухте много дъга. Не толкова традиционно обяснение и очакване. Да видим сега. Прояви се вече и отлично изпълнение тук. Топката е в мрежата на Варна Сити. Последен с нея игра Пламен Стойков, така че мисля, че той ще бъде записан като голмайстор. Минутата е 24-та. Така че Черноморе Мания вече увеличава аванса си. Не се ориентираха добре в защита играчите на Варна Сити. И то пред централната част. Добро подаване. Съвсем леко отклони според мен топката Пламен Стойков, но напълно достатъчно да промени посоката и нямаше какво да направи Илиян Илиев. Сега отлична възможност за Варна Сити, но много добре излизане и скъсяване на гола на Добромир Господинов на границата на наказателното поле. Преотврати сигурен гол. Тук няма, така не беше му от логика това центриране от Костич към високия Стойков. Напред пе излязал и вратаря Илиян Илиев и изобщо много по-активно започва това второ полувреме и за двата отбора. Видяхме гол още в първите минути, положения, така че се надяваме и в другата среща да паднат повече попадения. Игра с ръка сега на играч на Варна Сити. Сирийски сигнал. Съвсем малко работа за двамата съди. Повтарям ги още веднъж. Илиян Илиев и Стоян Димитров. Мисля, че Варна Сити вече така би трябвало да отворят малко играта. Да, решението на Милош Тодорович извади Добромир Господинов и с пет полеви играчи в момента е Черноморе Мания. Сега обаче сгрешиха и имаше възможност. Явно доста работа ще има днес доктор Ташев. Да видим дали... Да, Пламен Стойков сега е на земята. На три пъти се налага той да влиза през първата част. Не е твърд двубоя, не е груб бих казал, но тези единоборства. Докато трае това прекъсване, виждам, че колегата Христов следи много внимателно другия двубой. Нещо за облязване. Ами, да, тъй като се предава във Фейсбук среща, играят равностойни матча. И двата отбора търсят възможности за попадение. Отбора на УНСС е определено се старае да стигне до изравняване на резултата, но към този момент не им се получават атаките в завършващата част. Това, което се случва тук в зала Владислав на спортен комплекс Черно море и както и ти отбеляза, Станислав Джамбазов с вратарска фанелка и пети полеви в момента разиграват. Не зная каква е точно идеята на сръбския специалист, дали да задържат топката или да оттренират този тип тактическа постройка. Все още не можем да разберем, но така умело го правят и имат възможност да стигнат до попадение, ако в случая удара на Жемчук, ако не го изговарям, да, беше по-точен. Така, благодарим за своевременната информация. Другия двубой продължават с без вратари, с пети полеви играчите на Черноморе Мания. Умеят да задържат. Марко Костич е поселен. Прави много добре. Сега отново той с топката. Пламен Стойков. Добре се групирали в отбрана, обаче и Варна Сити, които вече при 0-2, ако допуснат и трети гол, наистина те става наистина сериозна. Но Димитър Кръсев въобще не виждам да е обезпокоен. А сега отново реагира. Недоволен явно от отиграване на своя възпитаник и постепенно така опитват да заградят своя опонент, играчите на Черноморе Мания. Така, може би, както каза и Симеон Христов, утренират такава ситуация. Сега обаче са притиснати. Така, доста добро подаване към рефера Стоян Димитров, който показа умение и спря с гърди топката. Възможност за Варна Сити. Тук
Да видим Жълчук, мисля, че игра. С ръка получава жълт картон, а именно ударът бе на Диан Стоянов. Абсолютно правилно решение на рефера Илян Илиев. В случая ръката беше увеличил обема на тялото, въобще не беше в естествено положение и ударът беше опасен, така че решението е точно. Да видим дали отбора на върнаците ще може да върне едно от попаденията, с които изостава. Николай Иванов има доста тежък удар с левия крак. Дали ще бъде директна стрелбата, нямам идея. Се предстои да видим. Да, но точно в стената на Черноморе Мания. Така една вметка, ако искаш да направим по време на двете повремена. Между двете повремена разбрах така, това момиче, което ти забеляза така доста стройно и красиво. Всъщност за кого е дошло да наблюдава. Става въпрос за Станислав Джамбазов и може би заради това той е бил така доста така горещ, бих казал, в отиграванията си, особено от влизанията си. Така че Станислав Джамбазов има така подкрепата на доста така красива девойка. Така, виждам, че именно и той на върха в атаката, както ти спомена с вратарската фанелка, явно Милош Тодорович му помага и в личен план. Да видим сега поредна атака, обаче на Варна Сити активизираха те след получаването на второто попадение. Петър Петров сега сгреши, обаче Младенов му отне топката, няма подкрепа от свои съотборници, ще успее да я задържи. Към Стойков, Марко Костич е оставен сам, не, реши да не стреля и отново Джамбазов на крилете на вдъхновението лети по терена. Въпреки че девойките не виждам да наблюдава много внимателно двобоя, се е заровил в телефона си, но самото присъствие явно на трибуните му дава така импулс. Сега отново без вратарца Черноморе Мания и са пресирани здраво от своя съперник. Не се получи и този път и се връща Господинов на вратата. Опитва, да. Еми, не знаем какъв е бил инструктажа от тялото. Продължава да упорства Милош Тодорович и отново се изпробва същата схема. Стойков сега задържа. И отново тук оставен непокрит по десния фланг е Джамбазов, който явно става основно действащо лице днес при така създалата се ситуация. Сега най-после може би ще получи топката. Не, бе изпреварен. И отново така бурен изблик от страна на Милош Тодорович. Много емоционален е сръбския наставник. Обеща, че ще направи анализ след края на двобоя. Осем минути се изменили от началото на това второ полувреме, след второто попадение на капитана Пламен Стойков. Сравнително добра предина от два гола за Черноморе Мания. А при положение, че нямам сигнал от Симеон Христов, значи и там резултата е 0-1. Все още Черноморе, така може би 10 минути преди края, удържат предината. Много хубав удар на Жълчук и отлична намеса на Илян Илиев за пореден път. Много стабилен, следи внимателно играта. Ето го номер 4, Диан Стоянов, както правилно предположи Симеон Христов. Марко Костич, така дълбоко в ариагарда. Ето сега, това е тактическо явно. Изтегля целия съперник. И за да може... Не се разбраха тук обаче с Стойков. Бързо се връща на вратата Господинов. Добра техника тук на Марко Костич, индивидуален пробив. Опитва се буквално да премине сам пред целия отбор. Не са доволни сега играчите на Варна Сити. Според тях имало задържане, но много близко бе съдята Илян Илиев, така че можем да се доверим. Продължава така словесният двобой между него и Димитър Кръстев.
Трябва по-бързо да забравят тази ситуация. И наистина трябва малко повече агресия. Сега втора топка на терена. Много пъргаво движение от страна Димитър Кръстев, който с хубав вътрешен, да, и с полушпагат успя да изчисти топката от терена. А отново се обажда и рупора Бойко Косев, който с редки, но много авторитети намеси тук пред официалната ложа. Сега Джамбазов, ето, имаше възможност да намери своя съотборник. Не знам, според теб, дали случайно е под ясното крило да е по-близо до трибуните или... Не мога да кажа. Има такава опция. Това да е тактически замисъл и да е поискал да играе по-скоро от страната на официалната трибуна на залата. Но пък едва ли има и такива права, които да са му дадени. Така че предполагам, по-скоро е треньорска идея. А пък, както и ти каза, господин Бойко Косев става се по-активен от публиката. Много груба грешка на Цветомир Димитров. Можеше да доведе до ситуация за празна врата да вкарат гол отборът на Черноморе Мания. А сега не можаха да се сменят Станислав Джамбазов и Добримир Господинов. И Джамбазов е в ролята на вратар и логичното се случва, получават гол. А в негов автор е Деян Стоянов. Минутата 11-та на втората част. Резултатът е намален след доста груба грешка в отбора на Черноморе Мания. Така и за съжаление Джамбазов отново сяра на скамейката. Сваля жокерската фанелка, така да се наречем, и ще изчака своя момент. А интригата се връща определено. 9 минути и 30 секунди до края. Варна Сити с това попадение на Диан Стоянов, който падна с грешка, но поредица от грешки, бих казал. Сега Черноморе Мания или ще тръгне да търси трети гол. Не вярвам да пази тази крехка преднина. Отново Жълчук. Отнете бе топката на Младенов. Ето, вложиха агресия Варна Сити. Резултата е на лице. Капитана Димитров сега блокиран там от Костич и от Стойков и губи топката. Имаше игра с ръка. Добре се измъкна Марко Костич. Но опита си е опит, наистина много авторитетни намеси. Да видим Пламен Стойков. Нарушенията тук отново 4 Варна Сити, но има повече от 9 минути. Може пък и да стигнем до дълга дуспа този двубой. Предполагам заучена комбинация, но не им се получи по най-добрия начин. Въпросът е дали ще стигнат физическите сили на играчите на Варна Сити да стигнат поне до равенство, защо не и до обрат. Има достатъчно време. Трябва да отбележим, че много активен е Диан Стоянов, номер 4. Направим впечатление, въпреки че е последния момент. И сега един груб фаул на Жълчук. Той вече мисли, че има картон. Какво ще е решението на Стоян Димитров? Много хитро веднага бе изсменен от Милош Тодорович. Да, но мисля, че ще му бъде спестен или ще бъде пожалван или помилван. Сега обаче извършено грубо нарушение първо по време, мисля, че получи Джамбазов, но мисля, че и Жълчук. Не съм 100% сигурен, по обаче е важно да видим какво ще направят сега. Играчите в синьо, със сигурност една добра възможност. Кой ще изпълни? Най-вероятно Петър Петров. Шут, но от голината успя да изчисти Георги Танев. Да, ето зачистиха положенията. Тук Иля Илиев, така доста безадресно. Центриране, аз докато предавахме другия матч по хандбал между Спартак и Локомотив за купата на България, поддържах така информационно, разбира се, зрителите на B1B за матча, който се проведе на стадион Тича между Черноморе и Арда. Не знам дали Симеон Христов е бил на този двубой. За повече подробности, но в крайна сметка равенство един на един, след като моряци са отправили над 23 удара, ако не може би 25, и Арда се е измъкнал буквално от кошмара на стадион Тича. Така че интригата за топ 6 остава и на пролет. В елита по-важно е, че
така, както всички знаете, които следят футбол, разбира се, че Лудогорец така премина през иглени уши, но успява се класира за елиминационната фаза в Лига Европа, така че ще ги наблюдаваме и на пролет. Жребия е в понеделник. Така си пожелавам един матч с Юнайтед, но защо не и Ласк Линц от Австрия. Да видим какво ще... Да видим какви пък съперници пожелава Симеон Христов. Лондонски Арсенал мисля, че е по силите на Лудогорец в формата, в която се намират в момента. Така че едва ли ще имат проблеми с тях. Да, трябва да има жълт картон задължителен. В случая... И това е пето нарушение за отбора на Черноморе Мания. Доста бързо ги натрупаха. В предната ситуация, в която Жемчук извърши нарушение, лично моето мнение е, че също трябваше да бъде показан наказателен картон с жълт свят. Ако искаш да кажем една така много сериозна новина от футзала световния, твоя любимец е Кардиньо. След 6 сезона в Интер Мойстар, в края на годината ще прекрати контракта с клуба, който всъщност изтича, няма да го поднови и така изминалата седмица стана ясно, че той ще приеме едно ново предизвикателство, което не е обявено. Не, няма да дойде тук във Варна. Очаква се в Русия да пристигне, но с кораб на екскурзия най-вероятно. Съвсем сериозно, в Париж се подготвя така един проект, много сериозен футзален. И така се говори много усилено, че Рикардиньо ще бъде така в основата на началото на този много сериозен футзален проект. Една така голяма звезда. Благодаря за информацията, наистина, моя любимец. Аз продължавам да бъда от отбора му, от който бе до момента. Наистина, той може би да бъде като така знаменосец на този мащабен проект. Особено ако така същите спонсори са като на ПСЖ, но това е вече въпрос и отделна тема за разговор. 6 минути и 50 секунди до края на тази среща от петия кръг на Националната лига по футзал, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Варна Сити до момента губи с 1-2 от Черноморе Мания, така че изключително интересни последни минути не очакват. Марко Костов сега можеше да се контузи, а той много неприятно наистина. Жалко, жалко. Може би най-добрия в редиците на оранжевите Марко Костич. Неприятна травма. Да видим сега доктор Ташев дали ще изпълна вълшебното праскало на доктор Кьосев. Надяваме се да няма нищо сериозно. Смяна. Милош Тодорович държи се за десния глезен. Тук рикошет и доста опасно. Николай Иванов можеше да остане сам. Тоест не Василев бе това. Игра с ръка. Недоволни са от скамейките на Варна Сити. Мисля, че нямат основание, тъй като се видял с просто като че. Ние сме близко до две дълги доспи, но да видим дали поне една ще видим. Все пак ще е интересно за зрителите. Радев, добре, сега се ориентира към Танев. Не можах да разбера, подаде ли шутира, нито едно от двете. Джамбазов отново там бе замесен в цялата ситуация и една страхотна главичка, бих казал, на Доброви Господин. Втора глава само за в разстояние на 10 секунди. Показва уменията си оплажния футбол. Добромир Господинов и на два пъти с глава успя да се намеси авторитетно. Технично тук по-скоро за публиката или за част от публиката Джамбазов, но не се получи. Топката излезе извън очертанията. Така малко по-живичко е второто по време. Предполага няма нищо интересно на другия двобой, защото не даваш сигнал. Продължава да ворят явно Черноморе. Нарушение сега. Ето, виждате бурна реакция от Варна Сити. Мисля, че Николай Иванов. Това беше пети фал за Варна Сити. Да.
недоволство от Бойко Косев. Да чуем и мнението на Симеон Христов. Абсолютно правилно решение на съдията. Николай Иванов извърши нарушение леко, но имаше такова, така че няма никаква причина да се сърдят на Илиян Илиев в този случай. В София се доиграват, играят се последните минути на срещата. Отбора на УНСС прави опити да стигне до изравняване, като в разиграва с пети полеви, но отбора на футзал клуб Черно море се справя с това и към, може би, минута преди края на матча продължава да води с 1-0. Така, чакаме да съобщиш и крайния резултат. А тук вече наистина сме много близко до веки дълги доспи. Двата отбора с по 5 нарушения. Така, оживи се играта. Със сигурност ще има много интересни бихао. Инфарктни последни 5 минути. Сега дълъг пас на Илиян Илиев към Ники Иванов. Не успя. Поразтичаха се и двамата съди. Виждам, че подготвя двойна, тройна смяна Димитър Кръсев. Той вече е на крака. Това вече е събитие. Докато Милош Тодорович не е седнал пред целият двобой. Василев сега опит за двойно подаване. Не се получи. Така, явно ще има сериозен разбор в Варна Сити. Поне от страна на... А Димитър Кръстев е готов да вземе тайм-аут. И го прави. Ще видим всякакви указания ще даде, почесвайки се по главата. Очудващо Милош Тодорович също е спокоен. Така обикновено е по-емоционален. Ще начертае той поредната схема. 4 минути и 30 секунди до края на тази среща. Все още Варна Сити губи с 1-2 от Черноморемания. Припомня още веднъж голмайсторите. Марко Костич открива в последната минута на първото полувреме. Пламен Стойков 24-та покачи на 2-0 и в 31-та минута Диан Стоянов намали на резултата на 1-2. А виждам, че освен тебе Бойко Косев също наблюдава другия двобой. Така, явно, наистина, възлов матч, както казахме, дербито на кръга. А тук ще разбирам, че има и промяна в резултата. Да, Даниел Димов от отбора на футзал клуб Черно море бележи втори гол. И според мен на практика с това слага точка в интригата в среща в София. Благодаря за горещата информация на Симеон Христов. Край на това прекъсване да видим кой как се е извлякал необходимите поуки и в тези последни минути ще излезе по-доволен от тази среща. За сега това са играчите в оранжево. Топката обаче е владение на Варна Сити. Димитър Кръстев е замислил нещо. Верим. Вратаря Илиян Илиев се е включил напред като поливи играчи. Рискуват играчите в синьо-бяло. Илиян Илиев има добри такава възможности технически. Добре играе с крака. Хубав пас сега. Отлична възможност и градата попречи на тук Цветомир Димитров да изравни резултата в тази 36-та минута. Много близко бяха до равенството играчите на Варна Сити. Краен резултат. УНСС Черно море 0-2 от София. Ние все още чакаме дългата дуспа. Ще я дочакаме ли? Така прогноза. Едва ли някой може да се наеми да даде с категоричност. Остротата на двобоя предполага, че възможността това да се случи въобще не е малка. Има 4 минути до края на срещата. Въпреки, че когато разиграват с 5 човека един отбор, ето сега груба грешка на Марко Костич и нарушението е факт. И да видим кой ще се наеми. Предполагам, че Николай Иванов. Той в първия двобой срещу Левски тук в тази зала направи така един много хубав удар и отбеляза гол, ако не ми лъжи паметта. 10 метра се изпълнява. В случая в залата няма отметка, но там е горе-долу. Да изчакаме това изпълнение.
и на местата на Добрин Господинов заслужава аплодисменти. Показа класа. Може би, нали, и колегата му, който гледа от неговия отбор, Станислав Иванов, се посъбуди след това спасяване, тъй като ситуацията беше доста така нагнетена. Продължава Илиан Илиев да бъде човека, който разиграва в предно поле. Много рядко срещано е този прием, вратар да влиза в предно поле. Практикуват го само наистина изключително класни играчи, какъвто е примерно... Какъвто е бразилец с казахстански паспорт и Гита, който пази в Кайрат и на практика той прави точно това, почти постоянно навлиза в половината на противния отбори. Много е опасно сега да не се стигне до нарушение там за Пламен Стойков. С право според мен се сърди на Жимчук, тъй като доста задържа кълбото в краката си и можеше да стигне до попадение в тяхната врата. А сега и на свой ред. И... Голяма симулация, украински. Тук срещата стана в последните минути. Изключително интересна и с няколко много ситуации интересни и пред двете врати. Мисля, че съдиите така успяват да задържат все още контрола на двобоя, дано да оставащото време да се случи. Тук виждам, че и Димитър Кръсев вече не издържа. Поиска обяснение от делегата за няколко според тях неоцелени нарушения. А преди малко видяхте наистина Дима Жълчук, явно поне може би е кандидатствал за украинския надфис, тъй като се опита да си изпроси нарушение по доста елементарен начин. Не успява да забуди съдиите, но така предизвика усмивки и смях по трибуните. 2 минути и 30 секунди до края. Варна Сити все още губи с 1-2 от Черноморе Мания, а пропуснаха и златен шанс. Николай Иванов от дългата дуспа стреля. Но добра намеса на Добромир Господинов. Както и ти каза, продължава обаче да Илиан Илиев да е в предни позиции, да участва в разиграванията. Бойко Косев отново с критики към част от играчите. Той е като скрития менеджер. Сега хубав дълъг пас и добра възможност тук. Отново Добромир Господинов. Добре се намеси авторитетно. И отново с номер втори. Светомир Димитров бе този, който можеше да изравни. Малко повече от 2 минути до края. Явно тук ще се трепери до край. Виждам, че в игра се е върнал Марко Костич, той с травмата не е била толкова сериозна. И сега... Наистина, Илиан Илиев нямаше право тук да играе с топката, затова пропусна. Да, Симеон Христов коментира така, възгласите на рупора Бойко Косев, че трябва напред. Сега възможност и градата. Много мощен шут. Бомбен би изстрел, би казал на Джамбазов и може би докосна. И... Да, но крайна сметка градата спаси Илиан Илиев и... Илиан Илиев закачи топката. Не е само чиста града, така че според мен Станислав Джамбазов въобще не трябваше да влага чак такава сила в този удар. Знаеш за какво? Да, имаше стимул да вкара гол, но голямото желание отново не се получи. Така, малко повече от минута и половина. Отново Джамбазов и отново така явно желанието се разграничава от възможностите и Варна Сити имат възможност сега, но и те пропиляха. Все пак задържат владението на топката. Със сигурност Кара Георгиев няма да го видим в днешния двобой. Дори не загрява явно. Казах ви, че има проблеми. Има време за стигнат поне до Рими. Сега Илиан Илиев дали пък няма да стреля. Точно това направи, но ударът му бе блокиран.
въздушен двубой тук на втория етаж, който бе спечелен от Джамбазов. Не, беше на втория, другия беше нещо между първия и втория етаж. Площадката между двата етажа. Джамбазов сега, дано да няма нещо сериозно. Указания се дават. Минута и 22 секунди до края. Все още Черноморе. Ваня удържа крехкия си аванс. 2 на 1 срещу Варна Сити. Ето Илиян Илиев продължава да играе. Като ляв вътрешен или външен, не знам точно. Удар сега Господинов и прекрасна възможност пропиляна от Диан Стоянов. В тази последна минута можеше да изравни резултата. Всички в синьо се държат за главите. Сега Господинов към Пламен Стойков. Той добре обладя. Обаче много добра игра с тяло на Илиян Илиев. Така последни секунди според теб така заслужено се очертава да спечели Черноморемания. Ще прозвучи прекалено самонадеяно да кажа това нещо. Мисля, че отбора на Варна Сити с оглед на това, което второто по време пропусна като положение, особено след като получи и втори гол, също има така своите основания. Лично според мен най-заслужен резултат би трябвало да бъде равния в срещата, но остават още 45 секунди, всичко може да се случи. Отбора на Мания, като че ли след като отбеляза втори гол, подцени ситуацията в срещата и мога да кажа, че това с вкарването на Станислав Джамбазов като пети полеви състезател въобще не беше успешно. Не само, че получиха гол, разстроиха доста играта си отборът на Черноморемания и в момента буквално на футболен език треперят за това да спечелят срещата. Въпреки, че в футзала много често, както и в другата среща, може да се случи такава ситуация, в която на опразнената врата да се получи гол. Благодаря на Симеон Христов за поредния професионален коментар. Последни секунди, надявам се, че както и той каза, през 2020 година отново ще бъдем в тандем. Последни 2-3 секунди. Възможно за Марко Костич да направи победата по-убедителна. О, отличен шпагат и това бе всичко, уважаеми зрители, в един много интересен и драматичен двубой. Черноморемания победи с 2 на 1 Варна Сити. Сега ще се опитам да ви направя съпричастни с коментарите на двамата треньори. Няколко думи финални на Симеон Христов. Ами нека повече хора да идват да гледат тези срещи. Мисля, че се заслужават. Организацията и отборите полагат много усилия. Няма нужда да даваме някакви персонални оценки на двубоя. Двата отбора се стараха, доколкото имат сили, да направят един хубав футзален двубой. Мисля, че той се получи. Така, благодаря на Симеон Христов. А сега очакваме и двамата треньори. До мен вече е Димитър Кръстев. Господин Кръстев, драматична загуба, така поискабихте и доста нерви. Мисля, че с оглед това, което показахте през второто по време, поне равенство заслужавахте. По принцип, да, но футболът вижда, че понякога не е справедлив. За съжаление, натрупахме много драматични загуби, което не е добре. Винаги с гол разлика, нещо се не достига. Съжалявам много, че просто може би ако постигнем следващия матч някакъв успешен самочувствие, да ще тръгнем нагоре. Според мен това е. Че ли имахте някои недоволство от съдийските решения? Коментирате ли ги? Не, не ги коментирам. Може би те са лицата, които каквото видят, това свирят. Съжалявам, наистина те са съдите, не ги виждаме по различен начин нещата. Нормално да има емоции, но какво да направим? Те вземат решенията, не ние. Има още един кръг до края. Какво да очакваме от Варна Сити през 2020-та? Ами ще се променим, ще се вземем и пулки. Надявам се наистина всичко да се върнем в правилния път, защото последно място сме за сега не е добре. Желавам ви успех, благодаря. Очаквам сега и Милош Тодорович да дойде тук при нас, наставникът на Черноморемания. Честитувам, господин Тодорович, трудна победа, 2 на 1, заслужена ли? Па трудна победа. Позанимлив е меч био од очекивање, јер сме ми били поголеми фаворити това меча, али хубава победа можда и не е заслужена, али у победа се не гледа зуби. Така, има още един кръг до края на годината. Какво да очакваме от Черноморемания през 2020?
Pa možda očekujemo, nama je cilj još 6 točki da zemimo u toz jedin krug. Idemo vo Sofija, Karagiorgijev se vršta da naš ponajbolji futbolist u odbor da igraje, tako da će biti i polesno nego sad. Благодаря, желая ви успех. Това беше Милош Тодорович, уважаеми зрители на BOMB Action TV. Черноморе Мания победи с 2 на 1 състава на Варна Сити. А от мен и целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма. Хвала.